И здравейте хора, аз съм Монстъра и това е кандидатура за да Крио. Знам, че качеството не е каквото очакваше, нали, онера на да Крио, ама имам някакъв бък с рапса, тъй че и това не е, ето, приятел, това не е синглплеер, един сервер с резиденция. Кажи на YouTube, да, който съм хелпър и нали, тук развитието ми играе от 3 дни общо в целия сервер. Он е модератор, един приятел и сега. Тук имам малко курси. Нека за PvP сервер, тук съм направил площи, там са брои. Площите, трябва да програм площи. Но не знам това дали са брои. Това фермички. И сега почнем, тук ми е Potion Room, е тук. Тук е малкото, нали, за да мога да дигам скиловете, ама надявам се това се бори, защото аз нямам друг по-развит survival. И затова съм тук, това така са спаните. Нали, щях снимам синглплеера, ама нямам друг развит канал, така за стаята с наковални. Имам едно домашно конче и едно домашно макарен. Тук имам една фермичка опустена за овци, тук една за Netherlord, тук една за Cocoa Beans, тук една за Sugarcane и тук една за Wheat, там една за Gin. И също така цялата къща отвънка. Значи отвънка едва представлява къща, един палат, така се каже, защото значи ония да досървам, питаше дали там пютявам бежанци и това се направи по-голяма. Не знам, че това не е част от кандидатурата, но просто исках да я кача по-бързо, да разбера по-бързо отговора. И повтарям пак за качеството, не знам как да го правя, ако разбера как да го правя само от качеството на всеки мой клип, ще го правя. Просто съм с... да... Просто е клипа. Йеп. Нямам нойца. Надявам се поне това да се бори, защото пак повтарям, нямам друг по-развит URL свят, колко да нямам друг на Creative, ще ми отнеме много време да построя тази штуртия. Ужасно много време ще на Creative, тъй че дали веднага след като ми отговори, че мога да пратя на имейла, аз се го снимам, сега сме 10:15 и на 11. Точно по време на неговия стрим снимам тази кандидатура, спрял съм стрима за малко, защото исках да снимам кандидатурата. Тейчи, надявам се да приемете, нали, разбирам се добре с другите, с играчите в мултиплеер сервери или в привейт сервер, да съм играл в два привейт сервера. То на един мой приятел беше един правил кандидатура с малко по-голяма постройка от тази, беше замък. Да, замъка, дали аз имах един месец го строих този замък, беше много голям. Много голям, беше почти един стак блокчета на 180 ширина, височина почти един стак блокчета, почти 64 блокчета висок. Вътре нали имаше една стаечка с наковалня, конюшня имах стаечка с брони, нали там за рицарите и така. Надявам се да приемете, даже ако ме приемате, ако ме приемете, първата ми постройка в да Крио ще бъде това, ето замък. Да. Няма какво друго, защото бързам в момента да кача клипа и да почна пак да гледам стрима. За това говоря толкова бързо и показах тази кандидатура набързо. Знам, че не е нищо особено, но... Това е тази кола, даже сега се пусне да за какво имаш предвид мрежи. Две легендарки, поне. Легендарките, като на спортни видео стил. Да, но си падам в фейсен сервер, много ме чекат.
Просто не знам кефа да игравате. Вдигам скилсмата. Да. Нали сега пусим още един път, че имам още една легендарка. И направо сега излизам от този сървър, пускам клипа да се качва и почвам да гледам стрим. Да, знам, че това пак не е нищо особено. Не е каквато кандидатура очакваше главния на Дакрио, но пак повтарям, бързам да кача клипа в момента. Даже в момента съм на нишка, всяка минута ми е враг, защото искам да окача днеска и да пратя клипа, нали, да съм сигурен, че съм правил клипа. И за това бързам толкова много. Тъй че това ще бъде от мене. Аз бях Монстърес. Лъпа на YouTube. Аз бях Монстъра. Това беше моята кандидатура за Дакрио. Пак повтарям, не е нищо особено, но нямам време. Много бързо. И да, качеството, ако знам как да го... Ако някой знае как да го прави, ще оставя скайп в описанието и чао. Да, че нищо да бъгна. Чао.